Йовчев, за втора поредна година България и в частност Варна ще бъде домакин на Световна купа по спортна гимнастика. Как върви тази година организацията? Организацията е много по-добре от миналата година. Благодарим за това, че ни се гласува доверие. Взаимодействието между Министерството на младежта и спорта и Българска федерация гимнастика е на изключително ниво. Нямаме притеснение относно всичко, което е свързано с организацията. Имаме, залата е в прекрасни условия, даже има много малка част от залите младо се ремонтира, за да може да се приведат във вид. Дворец на културата и спорта полага усилия, община Варна, всичко е наред, помагат ни да се проведе на едно, нали, изключително добро ниво. 24 държави към момента, над 200 елитни състезателя. Нямаме притеснение към днешна дата, единствено ако някой не се контузи от нашия отбор, на който разчитаме да се представя добре. И в този ред на мисли 7 състезатели при мъжете, 5 момичета до момента. В какво състояние са те, в каква форма и какви са ви впечатленията от тях? Ние по регламент не можем да имаме повече от 2 участника на уред. Разчитаме да направим финал на града от женска страна и мисля, че имаме добри шансове за земна гимнастика и прескок. Кой от тях ще попадне? Важното е, че подготовката върви добре. Имаме известни притеснения. Там не е силата и там реално са ни шансовете. Халки също ще имаме участници, които ако здравословното ни състояние не се промени, нали, в течение, там също имаме участници, които са с добра стартова оценка, въпрос на изиграване. Имаме добри шансове. Пак казвам, за втора поредна година ни се гласува доверие, което за нас това доверие е изключително важно, защото стоим добре в международен мащаб. Смятаме, че чисто организационно се представяме на едно много добро ниво. И това е пътя за надграждане, така че ще имаме и по-добри условия. Ето пак държа да го спомена, защото оценителната система е изключително важна за образованието на нашите съди, които са в много тясна връзка с състезателите, защото там те в прецизност могат да кажат в детайли дали изпълняват упражнението правилно, дали не го изпълняват. И ще имаме, и той ще остане в полза на България, ще се монтира и ще се провежда във вътрешния ни календар. И се надявам наистина да имаме успех, така че да оправдаем доверието, което не е гласувано, и се надяваме, че гимнастиката рано или късно ще има своето лице за напред във времето. Сега Световна купа, защо не да не сме домакини на европейско? Ами ние бяхме 2014 година и благодарение на провеждането, ми да, надявам се, че напред във времето всъщност те заявките са определени и градовете и държавите напред за 2-3 години. Така че ние, евентуално, ако имаме шанс, той ще е понесли 4. И все пак като председател на организационния комитет, трудно ли се организира Световна купа? Ами, не бих казал, че е лесно, но благодарение на нашия екип от организационния комитет, всеки е изключително отговорен и трудолюбив, така че нещата да се получат. Все пак ние сме си оставили името и искаме да направим Световна купа от много висок ранг. Така че смятаме, че не сме от така хора, които ще си остават нещата на произвола на съдбата. Merci.